Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново в Радост кухнята. Великден беше скоро, отминаха празниците, хората на този ден си разменят козунаци и яйца. А аз получих тази прекрасна фанелка с великденско зайче от младия творец Вени Атанасова, с която знаете, че работя. Благодаря ти, че се грижиш винаги да изглеждам добре в моята радостна кухня. Няма начин да не помните предишното ми видео за виненките. Ами те днес отново ще влязат в нашата рецепта и ще са едни от главните герои. Само искам да припомня, че тестото за виненките го бях разделила на две, тъй като не успях да го изпека наведнъж. Едната партида, без да искам, леко я зачервих и станаха малко по-твърдички. Днес тези, които са малко по-твърди, ще влязат в употреба, като направим една много интересна торта с вас. За основа на днешната рецепта ще използвам виненки. Вие може да ги заместите с бисквити или каквото вашето въображение роди. Ще ми трябва също така заквасена сметана, около 400 грама, кондензирано мляко, това в случая е 370 мл. Ще използвам малко останали стафиди от козунаците, около 30 грама, сушени череши пак около 30 грама. Ще ми трябва 2 пакетчета желатин или 20 грама в моя случай. Прибавям 30 грама захаросано помело, за да има по-различен и по-атрактивен цвят самата торта. Филираните бадеми, които ще ползвам, са за финал за украса на тортата. За тази импровизирана торта ще ми трябва и компот. Аз съм си приготвила от череши и малко домашен мед. А шоколадовата глазура ще я ползвам, за да залея за финал тортата. Преди да почнем да правим каквото и да било по тортата, трябва да отделим костилките на черешите. Сока ще го ползваме за напояване на виненките, а черешите от компота ще ги сложим вътре в самата торта, за да е по-красива и по-вкусна. Аз реших да използвам компот, защото имам сладка и домашни компоти, тъй като правим всяка година. А вие може да сложите сладка или просто да проявите креативност и да нашарите тортата с каквото решите. Черешите са ни готови. Сега ще нарежем помелото на малко по-малки парченца. В 100 мл вода изсипваме желатина и го оставяме за известно време да набъбне. Ето какво съм си приготвила, където ще сглобявам тортата. Едно рингче с диаметър около 20 см. Сложила съм тези щипчици, за да ми е удобно и да не ми се мести хартията за печене. Тези виненки сега ще ги сиропираме така лекичко с сиропа от компота от череши и сега трябва да ги умекотим. Аз имам компот от череши и затова използвам това, а вие може да проявите вдъхновение и да сиропирате с нещо друго. А в случая това нещо може да го направите с бисквити или каквото пък на вас ви хрумне. Ето вижте как съм ги подредила като основа за торта. Черешките, които разделихме, слагам малко от тях, малко помело, малко от сушени череши, стафитки и сега отново лекичко ги натопяваме тези виненки и така ги начупваме на парченца. Слагаме пак череши, помело. Храната не трябва да се хвърля, трябва да бъдем малко по-креативни, изобретателни и да направим нещо интересно с продуктите, които имаме в наличност. Всъщност избора ми на компот не е случайен, защото по този начин тортата трябва да седи няколко часа в хладилника и плодовете и по този начин черешките всъщност ще овлажнят допълнително тези виненки. Ето вижте каква цветна картинка се получи. Сега трябва да смесим останалите продукти, с които ще залеем тази торта. В голяма купа слагам заквасената сметана, слагам малко мед, една лъжица, изсипвам
кондензираното мляко. Разбърквам тези продукти. Прибавяме и желатина. Знаете, че той се разтапя на водна баня и не трябва да завира, защото тогава му се губят желиращите способности. Изкушавам се да прибавя мъничко от компота тук. Няма да му навреди. И цялата тази смес внимателно я изсипваме тук. Лекичко с шпатулата така разнасяме навсякъде да покрием. Леко разклащаме, за да може да слезе додолу сместа. Рецептата за тази следвеликденска торта може да намерите в описанието под видеото. Време е да я сложа за няколко часа в хладилника, а на вас, ако това видео ви харесва, аз съм почти убедена, че е така, сложете едно палче под видеото, абонирайте се за моя кулинарен канал Радост в кухнята, ударете камбанката, за да сте винаги в час, когато качвам нова рецепта, и останете до края на видеото с мен, за да видите финала на това произведение на изкуството.